Повече от 35 години Pluton Company създава паметници, които съхраняват наследството с достоинство и превръщат спомена във вечност. Базирани в София, ние превръщаме традицията в изкуство и влагаме внимание във всеки детайл. Нашият главен майстор, Златко Иванов, скулптор от четвърто поколение с над 35 години опит, предава душа и семейна традиция на всяко творение. От гранит и мраморни паметници до ръчно изваяни барелефи, всяко произведение е изработено с прецизност и уважение. Ние пазим миналото чрез реставрационни услуги, за да остане споменът жив за бъдещите поколения. А с поддръжката на гробни места и персонализирани надписи предлагаме грижа, която запазва спомените за винаги. Pluton Company. От София към поколенията. Запазваме историята, вдъхваме вечност.